Здравейте! Днес реших да направя какво има в моята чанта и нека да започваме. Започваме с това, че моята чанта е синя и е с цвят, който се вижда и на камерата. Купувала съм я от бутик Пинко и е много издържлива, много красива. Така, започваме. Ето това е тя. Това вече се е обелила, защото е много отдавна, но просто е много хубава и продължавам да се нося, докато не се изкъса. В първия джоб и отвътре също е много хубава, но в първия джоб има някакъв бял лист, мокри, кърпи на Sea-Klein, някакви просто, винаги си купувам някакви просто кърпички, за да имам. В втория джоб, който не се вижда, ако не се вдигне, но аз не си го и вдигам. Така, ето тук. Така. Ти държа пари. Ключ за вкъщи навънка. Някакво мини каремче, което да си намажа някоя раничка, за да не ме боли. Винаги имам някакво каремче в мен. Никога не излизам без карем. Така, тук. Ето така. Тук така се отваря чантата ми. Тоест това не е никакъв цип или джоб, реших се пак покажа. Много ми харесва от копченцата му, смисъл е с такъв механизъм, много готин. И да, така, отзад остана един джоб. И да. Ето така се отваря този цип, който най-любим цип, в който отзад по центъра раздаваха някакви брошурки и не знам, дават по много, сигурно по много имат и много раздават. Да, и ми дароха толкова и аз си ги прибрах. Много хубави мотиви на чантата, тия брошурки от тук пак трябва да ги пък извадя, защото ми трябват. Така. Това беше чантата, аз съм я направила, често да ви кажа, най-дълга дъжка, защото мразя късите чанти. И това беше от мен. Чао!